Своевременно с мячом расстался, дальний удар, Аязбаев не справился и добивание 1-0. Ордова перестраивает команду. Подача на дальнюю, скидка и гол! Murodjon Khalmatov tым қатты уайымда өткен көрінеді. Вакулка, Юрий, әуелете пас асырылды. Удар на Димитър Митков, 2-2. Моменти в наказателното поле. Николай Минков. Хубави действия на Калу. Още един път топката е подадена успоредно на гол линията и Димитър Митков е на точка. Какъв начин не показва, че Локомотив София има идея как да застраши. Ангел Мартинов стартира. Разберем. Възможност за подаване в наказателното поле. Ето го Димитър Митков, който по-малко от 2 минути след като влезе в игра. И Дано Анскоро. Та е със сигурност в 11-ката на Локомотив София, който влиза в наказателното поле и комбинира с Димитър Митков 2-1. Гиндан е в своята зона. Теодор Иванов трябва да спира Кевин Май, който комбинира с Димитър Митков. 1-0 за Локомотив София. Ивайло Найден. Хаджиев с центриране, Димитър Митков с глава. 2-0. Авчев беше затворен, все пак центрира. Шанс за удар и гол за Локомотив. Ето, че резултат е открит. Варна секунди, буквално след като Митков и Бернар също са до топката. Димитър Митков стреля! Гол! Спартак Варна изравнява 76-та минута. Димит! Към влязъл първото попадение. Чернев, грешка на Чернев и възможност за Димитър Митков да върне един гол. Димитър Митков, топка над вратата, топка над вратаря и топка във вратата. Трябва да се намесва срещу Роберто Райчев и го направи Милошев. Продължава за Митков. Митков веднага търси Калуян Кръстев, който стартира от собствената си половина, така че тук В днешното дерби. Сега Димитър Митков надбяга Кордоба и влиза в наказателното поле. Пас към Николов. Димитър Митков успя да достигне до топката. Сега центрира в наказателното поле. Антони Иванов се размина. Топка за Митков. Той преодолява Рендейро. Спартак наистина ще има възможност за попадение. Колто обръща се, стреля. Топката е свита от гол. Димитър Митков за Бернардо Колто. Центриране на Деян Лозев към Пакунате. Митков, той с гръб към вратата. Ще може ли да отправи удар? Това прави.
Он забил 4 из этих 7. Шанс для Миткова. Хет-трик будет. Нет, Аязбай.